Около 100-200 привърженици на ПФК Левски извършиха интересен протест пред Народното събрание. Те казаха, че протест няма, а само са дошли да си говорят помежду си пред парламента. Ясно е само едно, че не протестират против, а за доброто бъдеще на Синия клуб от София. Ето, събрали сме се, кажем тук 2-3 думи, не знам, а кой реши, че сме на митинг тук и на протести и на... Не, са я чух. Значи това е положението. Да си поговорим, защото е, отбора не е тук. Говориме си, решаваме си тук наши си неща, кой, къде, какво. От там нататъка, сега ако продължават да ни дразнат, може и верно да има такива неща, ама това не сме го решили. Аз съм обикновен фен. Какво значи пари, спонсори. Това са на по-големи нивата. Къде? Вие се тревожите за съдбата на Левски. Разбира се. Това е. Само Левски. Привържениците отказаха да уточнят дали това е митинг, протест, демонстрация или нещо друго, но искаха да обърнат внимание върху факта, че запалянковците на сините от София съществуват и те са разтревожени за положението на любимия отбор. Междувременно, притежателят на една фирма за хазарт обяви, че ако сегашният генерален спонсор на Левски се оттегли, има кой да го замести.